голяма в целият ми род. С кръстче до сърцето, щом расте детето, ще ни е добро и силно цял живот. С кръстче до сърцето, щом расте детето, ще ни е добро и силно цял живот. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Бъчва вино чака от година, за да вдигнем чаши в този хубав ден. От погача бяла да отчупим залък и на нашото чедо да го наречем. От погача бяла да отчупим залък и на нашето чедо да го наречем. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Днес да сяда, първа на хорото трябва да е тя. Кръстника да вдигне на здравица голяма, вино да се лее чак до сутринта. Кръстника да вдигне на здравица голяма, вино да се лее чак до сутринта. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Днес е, сине, твоя ден рожден, е празник, сине, за тебе и за мен. Ще пораснеш силен и голям, аз за тебе живота си ще дам. Ти си, сине, ясно слънчице, да стопляш, сине, майчино сърце. Моя радост, мое щастие, ти си моето хубаво дете. Ти си, сине, ясно слънчице,
да стопляш, сине, майчино сърце. Моя радост, мое щастие, ти си моето хубаво дете. Колко нощи аз без сън стоя, песни пея, тебе да приспя. От майчината обич знай това, по-голяма няма на света. Ти си, сине, ясно слънчице, да стопляш, сине, майчино сърце. Моя радост, мое щастие, ти си моето хубаво дете. Ти си, сине, ясно слънчице, да стопляш, сине, майчино сърце. Моя радост, мое щастие, ти си моето хубаво дете. Най-любимото дете, радваш моето сърце. Първа радост си за мен, всичко бих направи аз за теб. Сине, най-любимото дете, радваш моето сърце. Първа радост си за мен, всичко бих направи аз за теб. Но като сърцето в мен топти, тебе ще обичам винаги. Пример и герой си ти за мен, всеки ден благословен. Казвам ти сега благодаря, че ми даде тате любовта и от мен направи мъж голям. Името ти няма да предам. Се назад, помня как държах те за ръка. Зная, че порасна изведнъж, но оставаш моят малък мъж. Сине, щом обърнах се назад, помня как държах те за ръка. Зная, че порасна изведнъж, но оставаш моят малък мъж. Но като сърцето в мен топти, тебе ще обичам винаги. Пример и герой си ти за мен, всеки ден благословен. Казвам ти сега благодаря, че ми даде тате любовта и от мен направи мъж голям. Името ти няма да предам.
здраве Бог да и дари, да те гледам сълзи на очи, не от мъки, а от радости. Вече мъж голям си, сине ти, нека здраве Бог да и дари, да те гледам сълзи на очи, не от мъки, а от радости. Но като сърцето в мен топти, тебе ще обичам винаги. Пример и герой си ти за мен, всеки ден благословен. Казвам ти сега благодаря, че ми даде тате любовта и от мен направи мъж голям. Името ти няма да предам. komşular, anasında babasında neler. Bizim kız anamız oynuyor, bütün mahalle yakıyor. Gelin de bakın komşular, anasında babasında neler.
винаги во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки и свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки и свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки и свети безсмъртни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, едини и присни во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, иже си на небесе, да свети име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги наша, яко же ни оставляем вежником наши. И не веди нас во изкушение, но избави нам от лукавого. Защото Твое царството, силата и славата на Отец и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабът Ти християн и да се отпечати кръста на единородния Твой Син в сърцето и в помишленията му, за да отбяга светата на света и всяка лоша замисъл на врага и да следва Твоите повелия. И дай, Господи, не отлъчи да остане светото име върху християн, като бъде съединен в удобно време със светата Ти църква и усъвършен чрез страшните тайни на Христа Твоего. Та като живее по заповед и опази печата на вреден, да получи блаженството на избранието царството Ти. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на истината от Твоето име, единородният Твой Син, възлагам ръката си върху рабът християн, който се удостоил да прибегне към светото Ти име, да запази под заслона на крилете Ти. Отстрани от него старата уна заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти едничен си Бог, истинен единородният Твой Син, Господ Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай му да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодно на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще живее вечно. Запиши го днес, Господи, християн, в книгата на живота си, съедини го с стадото на наследието си, нека се прости върху него светото Ти име, името на възлюбения Ти Господ Исус Христос и животворящия Твой Дух. Нека, Господи, очите Ти винаго милостиво гледат към това детенце християн и ушите Ти да чуват гласа на неговата молба. Развесели го в делото на ръцете му и във всичкото му потомство, за да Те велича и да Те хвали, като се поклани и слави велико Твое име сега винаги во веки веков. Амин. Сам Ти приеми в небесното си царство, Господи, това Твое създание, като ги избавяш от лъпта на врага. Отвори, Господи, очите на разумът му, за да сия в него просветата на Евангелието му. Превържи днес, Господи, към живота на това дете християн, светъл, ангел, пазител, който да го избави от всяка лоша замисъл на врага, от лоши срещи, от пладнешки демон и от лоши провидения. Изгони от него всеки лош и нечестив дух, който се скрива и се загнезди в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечестив дух, който се скрива и се загнезди в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечестив дух, който се скрива и загнезди в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошота и служение, което се навършва с научаване на дявола и направи го разумно отца на своето стадо Христа Твоего, почитен член на църквата, син на светлината и наследник на Твоето царство. Та като живее по заповеди, като запази печата на повреден и увреден, дрехата незапетнена, да получи блаженството по светото царство, сега винаги и във вечните векове. Амин. Кръстнице, отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам. Кръстнице, отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох. Отрече ли се от сатаната? Отрекох. Духни и тук.
Така. Това се притесняваме, че спокойно на тебе няма да крещава. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него, както в Царя Бог. Спокойно. Вземи си вън. Вярвам в един Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Създател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородник, който е роден от Отца пред всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, оправден и сътворен, единосъщен с Отца и с когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и взела Мария и стана човек. И бе разнат за нас от Понтия Пилат и страда, и бе повярван и възкръсна в трети ден според Писанието и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и да славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез породичи. В една Света Вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Браво. Съчетали се с Христа и поклони му се. Покланяме се на Отец и на Светия Дух сега винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, призови рабът си, християн за светото Твое просвещение, удостой го стая велика благодат на светото Твое кръщение, снеми от християн вектостта и го обнови за вечният живот, изпълни го със силата на Светия Твой Дух, съединение с Христа Твоего, като не бъде вече чедо на тяло, чедо на Твоето царство. По благоволението и благодата на Твоят единороден Син, Господ Исус Христос, сега винаги во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца, Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За светейшият наш Отец Данаил, който е митрополит Софийски, български патриарх, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за всички църквенослужители и народа на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За този град Сапарева баня, всеки град, село и страна и тези, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да стане този, който ще се кръщава в тази вода, достоен за нетленното царство на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде този, който ще баня за обновление, след като споменахме всички свети, пред светата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други го и целият си живот на Христа Бога да го отдаде. Господи. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпяваме Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпяваме Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпяваме Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви царю, чрез слизането на Светия Твой Дух дойди и освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви царю, чрез слизането на Светия Твой Дух дойди и освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви царю, чрез слизането на Светия Твой Дух дойди и освети тази вода. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Моля Ти се, Господи, да не отстъпват от нас всички диш и смъртни призраци, да не се укрие в тази вода тъмен демон, нито да слежне върху кръщава на християн зъл дух,
който да потъпва помисване на мислите и забъркване на ума. Но ти, Владико, на всичко направи тази вода да бъде вода за здраве, да бъде вода за изкупление, вода за освещаване, очистване път и дух, разхлабване окови, прощаване прегрешения, просвета на душата, баня на възрождение, обнова на дух, дарване, осиновление, облекло за нетление, избор за вечния живот. Защото ти си рекал, Господи, умийте си, ще бъдете чисти. Махнете злините от душите си, ти си ни дарил свише възрождение чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тази вода. И нека кръщаваният в нея християн заотвърли вехтия човек, като изтърква престъплените колко да се облече в новост. Благословен Бог, който просвещава всички човеци, намира се в този свят, сега винаги во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава всички човеци, намира се в този свят, сега винаги во веки веков. Амин. Амин. Голо се облечи чисто. Там да се нека. Я по-бръжи го кръстих ти, отколко го с облече. Так го разревеш. Помазва се рабът Божий християн с елей, с радост, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеляване на душата и на тялото му. Амин. За да слуша вярата ти, Господи. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и ме устроиха. Амин. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин. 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 Кръщава се, Господи, Божият раб християн, за здраве, в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Амин. Живо и здраво да е. Айде, комисията. Айде, цунгай го сега. Живо и здраво да е. Подслушете го малко. Подслушете го малко.
Няма ли да не, няма ли? Печат дара на Светия Дух Амин. Печат дара на Светия Дух Амин. Печат дара на Светия Дух Амин. Айде, публично без обръщане. Айде, мамо, вече. Стоп. Колко това пионката е хубава. Благословен си Господи, Аде, комица, обичай. Готов. Той е една жага, виж. Много бързо. Чакай, копчиш па? майко ми баща ти толкова рева, ти не чешиш да райкаш. Така ли беше? Така. Дръпни го, нали? Значи дявол като Мариан. Същи от дявола. Откъде е Мариан? Ама главеш като майка ти. Майстора. Да се прича на Мариан. Ей, това е. Кой е? Теги тия. Гоше, усетия твоите да ревнат. Мако да... Ема това не кажете. Ако ли паса, че има реват, ви сачи. Това поне ще им кажеш. Това няма проблем. Малко ще намери го това. Ние ако ревнат, това ми тупанджия, тогава направо не може да кажеш. Това ли да си... Това си го мога да... Само е добър. Аре, бе, после... Що мъртиш това? Мария, бързи се притеснява. Не си бързи, жрици. Ще е кротко, бебето. Яде, си попил. Си ви здраве дай. Садурчо. Чува се. Ще го махнеш ли това? След на арена половина за батални. Така.
Чакав, че си Мария ще толкова. Мария спокойно пъти. Сега се казва такива са кодирани и други където. Само копионка да може да има врати. Тура му Мария кръщи, копионката Мария, но така и така съм мъжега и копионка да тура. Че Мария на дикатите. Внимавайте и слушайте, ще прочетеме Светото Евангелие според евангелиста Матея. По това време 11 ученици отидоха на Галилея на планината, дето им бе заповядал Господ Исус Христос. И като го видяха, поклониха му се, а някои като вас се усъмниха. И като се приближи Господ Исус Христос да говори, им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца, Сина и Светия Дух. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Оправдан си, християне, просветен си, осветен си, умит си, с името на нашия Господ Исус Христос. Ти се кръсти, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на нашия Господ Исус Христос, сега винаги во веки веков. Амин. Господи Боже, който по своята благост осветил пълнотата на купела вярващи на Тебе, благослови той новокръстен младенец християни, нека слезе на главата му благословението Ти и като чрез пророка Самуила си благословил царя Давида. Благослови главата на това новокръстено детенце християн, чрез ръката на мене грешният протоиерей Димитър, слизайки на него, чрез Светия Твой Дух, защото като достигне възраст и старчка седина, да се отправи слава Ти да види Иерусалимската благодат през всички дни на живота си, сега, винаги и во веки веков. Амин. Постригва се новокръстеният християн в името на Отца, Амин, и Сина, Амин, и Светия Дух, Амин, Амин, Амин. Всички, които в Христа се кръстихте, в Христа се облекохте. Алилуя! Вjernici во Христа кръстихте ся, во Христа облекохте ся. Алилуя! Се кръстихте, в Христа се облекохте. Алилуя! Слава Тебе, Христе Боже, на който Христос, истинският Бог наш, по молитвата на своята пречиста свята майка, на светите славни възхвални апостоли, на седма неделя след Петдесятница Евангелието от Матей за виста и за лъжесвидетелството, на светите 40 войни мъченици съвестийски и на преподобният наш български отец, Постеножителя свети Иван Рилски, и на всички свети да ни помилва и спаси като благ и човеколюбив Бог. По молитвите на всичките Твои свети, Господи, Исусе Христе Боже наш, помилва и спаси нас всички нас. Амин. Отричащи се от сатаната, въртехме се като гламави зелин купел, всички го видяха това. Обаче,
Човек като се роди, приема греховете от родителите си. За да живее вечен живот, да бъде освободен от тези грехове, трябва да мине през тайнството кръщенка за очистване и за заживяване на нов живот. Днес една най-големата общност в света, християнството, приема още един брат. Защото всички, които сме кръстени в Христос, сме брати и сестри. Няма юдеи, няма елени, няма мъжки, няма женски пол. Няма различни раси. Всички, които сме кръстени, сме Христови. Така че християнството има още един брат. Младото измолено. Детенце християнче. То си има негова телесна и духовна, телесни баща и майка, която го е родила. Но ти му ставаш друга майка. Ти му ставаш духовна майка. Това дете е твое пред Бога. Аз си Мариани, дидето са теко. Не, че го чува, те ще го хранят. Но, колко и да го хранят, то рано или късно ще гладне. Ти си длъжна да му дадеш живата вода. Или вярата. И тази вода, който и да пие, никога няма да жадне, казва Христос. Нека Марияна да ти е жива и здрава, защото знам какви мъки, но ако чухте, не си гледахте по телефоните, в Евангелието прочетохме така: искате от мен и аз ще ви дам. Вярвайте и ще бъда с вас до всички дни, до свършите на този свят. Така че с очите съм виждал благодата Божия и щом ми го даде, имам някакъв идея за това нещо. Пожелавам да му се радвате на неговата абитурецка, дори на неговата сватба и на неговите внуци, и дано Господ днес го запише в книгата на живота, ангел пазител парчи над него всеки момент, и дано има хубав и достоен живот. Бъдете живи и здрави и Божието благословение да дойде върху всички вас. Амин. Амин. Дай ми да Google. Айде да сме да коментар. Вече може... без ти бе! Кажи нората, че бъдат зубът. Дай го да разбирането. Ти не може да бъде. Той отвънка ти не може. Айде,
Он само гледа. Добро, ела си види, мамо. Айде, малко. Къде може ти, къде? Нека се обърне. Да се обърне към нас. А така, да. Да. Господи, знам, че ти за всички си чуваш ли ръжничка едно подари и от света безсъдничи. От наше брата Томника и всички приятели, за всички гости! За Карло, за Римската стена, от Томника, специално и за Карана, за всички наши приятели! От години била с тебе, но ми не сълзи, че от любовта гореща останахме сами.
Лорика един. Жената се чуди какво направи книжката. За всички наши приятели. От години идвам с тебе, но ми сълзи, че от любовта гореша останахме сълзи. И там се не скършихме голи калами, че с тебе сълзи запълни. Нямам се ти за вода, за нега съм си били. Питай си и снова продължава. И да знаеш, моето момче, тарикат не ставаш, тарикат се раждаш, аре бебе.
Искам 10 минути да държите във въздуха дебека. Иначе държим от
Може ли да увеличите малко музиката? Да? Така е, бе. И сега казваме много официален поздрав за наша банда диджей Криси. За най-красивите младоженци с същия клипче, същия
Вашите програми и моите пари никога не свършват. Адиос! И да знаеш, моето момче, дали как не ставаш, дали как се раждаш, аре бенго. Yeah.